Оставаме в Свищов за рубриката ни «Спортът в училище». Над 200 деца тренират безплатно футбол в Общинската детско-юношеска школа на Академик. 15 от младите състезатели гостуват в Англия, за да участват в контролни срещи с Манчестър Юнайтед и Нотингъм Форест и да гледат мач от висшата английска лига. Свищов дава изключителен пример за добро партньорство между бизнес, община, стопанска академия и училища. Тези амбициозни млади футболисти всеки ден, включително почивните дни, имат шанса да забравят телефони и екрани и да тренират най-любимия спорт. Всяко дете е добре дошло. Нашето желание е колкото може повече деца да се запишат, да тренират. Смятаме, че спорта, не само футбол, но спорта като цяло възпитава. И мисля, че това е в полза не само за тях като атлети, но и като личности, да могат да се развият и да бъдат по-полезни в обществото. Участват ли в състезания? Да, имаме доста гарнитури. Общо взето във всяка гарнитура участваме в състезанията, които се организират от Българския футболен съюз. Отделно организираме контроли, ходим по турнири. Предстои ли сега едно гостуване в Англия, където ще срещнем Манчестър Юнайтед, Нотингъм Форест. Така че опитваме се да ги обезпечим от към мачове и състезания. Бившият професионален футболист и менеджер на Лестър Сити Мики Адамс сега работи за частна футболна академия. Той е в Свищов за няколко дни с важна мисия. Тук съм по покана на ръководството на Академик, за да видя начина на работа, да опозная качествата на децата. Искам да разбера дали сред тях има такива, които са на добро ниво. Кой знае, може би някои от тези момчета и момичета един ден ще играят в английската висша лига. Всичко това би било невъзможно без чудесното партньорство на местните хора. Бизнесмените са категорични. Аз смятам, че това е работещия модел за малките градове. И при положение, че в нашата страна спорта е недостатъчно подпомаган, много рядко се намира формулата, която да успее да обедини хората под една социална идея. Академик Свищов е социален проект. Той е общински футболен клуб. Но успяхме по повод на децата да накараме още няколко мои колеги, които са от бизнеса от града, прегърнат идеята да финансираме една детска футболна школа. Тогава, когато влагаме в бъдещето на децата, тогава, когато ги караме всеки божи ден да идват да тренират, да усъвършенстват себе си, да имат своите малки предизвикателства, тогава, когато губят, тогава, когато печелят, те изграждат характер. И повярвайте, че за нас е чудесен атестат това, че виждаме толкова деца на стадиона. Школата работи активно от началото на годината, но има отлични резултати. Някои от децата вече са привлечени към националните отбори, като 14-годишните Юджан Алиманов и Ирен Георгиева. За мен е изключително важна, понеже тук се развивам и дори да не стана, в смисъл да не стана някаква личност, самия спорт ме възпитава. Спорта дава дисциплина най-вече. Аз се опитвам да правя по-големи успехи и да стигна до някой клуб извън България. Бих казал на децата, които не спортуват, да започнат да спортуват, защото е много полезно. Децата и родителите им са изключително ентусиазирани. 12 вещи треньори работят през цялата седмица с групите, а най-малките футболисти са на по 5 години. Браво!